Здравейте, аз съм Радослав Вълков от FreeTrader и днес 17 декември ще ви представя анализът ми на валутната двойка евро-долар. Отново ще започнем с седмичната графика. На седмичната графика няма промяна при разглеждане на инструмент. Съответно разглеждаме тази корекция от историческия връх като сложна незавършила корекция и по този сценарий в момента сме в развитие на двоен зигзаг след междинната хикс вълна в вълна Y от Y съответно. Очакваме след леко възходящата корекция, нисходящия тренд тук да продължи и да има пробиви на 1.1875 в дългосрочен план. Алтернативният вариант с сила е развитие на E-вълна, което означава, че цената ще изкара доста време в малко по-високи текущи стойности, но няма да има пробив на 1.2042, след което ще пробиеме нисходящия ценови канал съответно. На дневна графика така очакваме развитие за корекция за вълна B или за вълна D. Най-вероятно тази корекция вече е в ход, но все още е така доста кратка плитка, къса във времето и съответно не е приключена естествено. На по-малката времена рамка това е така очакваното развитие. Тук един вариант е за флат корекция, който на този момент изглежда по-вероятен сценарий. Все пак седи така все още сценарий с развитие на крайна диагонал, съответно с първа, втора, трета, четвърта и едно финално дъно за пета вълна. Така пробива на съответно на предишният максимум в зоната на 26 ще развали сценария вече за крайна диагонал и ще остане само преференциална цена и за развитие на корекция за вълна B или за вълна 2. На този етап ние очакваме от фритерия тази вълна двойка да се възстанови частично от спада и да видим малко по-високи стоености съответно преди да завърши тази корекция. На някакъв последващ етап така ще може да се определи по-точно как се развива движението, но за сега най-вероятно изглежда, че става въпрос за флат корекция, което означава, че тук може да се развие C-вълна и ако имаме пробиване на 26, това ще означава, че в момента сме в най-вероятно вълна 1 от C и тази вълна бъде значително така може да поскъпне в един средносрочен план за изненада на повечето пазарни участници, ако се развие така една по-експлозивна C-вълна нагоре. За сега ще изчакваме да видим напред, ще има ли пробив на 26 и да се доразви крайния диагонал, чак тогава ще започне очакваната корекция. Но пак повтарям, по-вероятно е вече да сме навлезнали в нея и съответно тук някъде да се развие странична консолидация, което ще последва и така малко възходящо движение след нея. Благодаря ви за отделеното време.